неща и в днешното видео ще правим. Всички искате 10, трима искаха 10 топ най-страшни неща на шишенци. Аз и братовчет ми Габи ще направим това за вас, които искате. Но днес имаме един много як ден. Днес ще раздаваме PlayStation тройката. Кой се абонирал първи за канала, ще му дам PlayStation тройката с игри и джойстик. Не лъжа, заклявам съм брат ми, така че наистина ще ги дам. Който иска да се абонира, защото остана много броени дни, така че нека да видим часа. Опа. Хора, 5:15 в 7 часа раздаваме наградите, така че имате още много малко време. А сега нека започваме с видеото. И забравям нещо. Много ви благодаря за 10 абоната! Който се абонира за канала, много му благодаря. Ще му дам PlayStation и утре ще има чисто нови награди. На тематика на футбол ще ги видите утре. Така че да, утре ще дойдат с камион и ще ги видите. Аз съм ги поръчал, но да. Чао! Айде хора, нека да разказваме. Първият забелязано в шишенци е защото когато настъпи нощта и дойде примерно късно 12 часа по-натама, почва много да е страшно. Когато кучета лаят, почва да се издига един шум, почва да е много страшно. Solve the Clashers, вие го знаете, някои от вас го знаят, той е бил при шишенци и там е разгадал всичко. В смисъл, вечерта е бил при едни домакини, които те също имали такива проблеми. Като вечерта, когато стане много късно, почват кучета да лаят и да стане много страшно. Сега ще ви разкажа и вторият топ. Здравейте хора, сега е мой ред. Както Християн каза, че аз също ще участвам, само за да твоим позорите, защото толкова ръмжи. Сега, нали знаете, Християн дето каза, там The Clashers ли беше, той като вляза на там, видя една малка колипка сено на някакво куче. Но това куче не е било съвсем обикновено. Това куче е било зомби буквално. Но има и още нещо. Казвали, че това куче е било доста обладано и вместо да стане да умре, да се самоубие, той стана зомби. И това беше, това запомних, но сега е ред на Християн. Хора, вече сме в друга стая, ето вижте. Сега вече е мой ред. Първо ще ви кажа, защото видях в Google, написах топ 10 най-страшни неща в шишенци и видях едно много страшно нещо. Там имаше гроб, който при него имаше глави. Беше супер страшно, а това селото просто е мъртво. Това е най-страшното село, защото вътре в това село едно цветенце живо няма. Няма нищо. Да, хора, ще ви кажа нещо. Който не остави лайк, ще умре. Топ 4. Сега, The Clashers. По-напред, от колипката, която ви казах, там имаше гробище. Наистина имаше глави, както Християн каза. Но на гробището пише Джак липсваше. Защото това куче е било домашен любимец на човек, който се казва Тони. Но това куче, колипката била негова. Тази къща е била негова до колипката. Това успя да ви кажа, сега е топ 5. Вече е мой ред топ 5 и сега ще ви кажа едно много страшно нещо.
Първо, Декошаш беше сложил палатка. Това бех го видял де в Декошаш канала му, а в Google. Едно момче, не момче, там изследвал шишенци и е сложил една палатка. И сложил на палатката камери. И когато той е отишъл да следи. И когато се върнал, е видял много страшно нещо на палатка. Не палатката, ами на камерата. Засекало, как не куче ми нещо като... Не знам, като... Как да го кажа, като... Куче, което има 4 крака отзад и 2 отпред. И има глава като на чудовище. В смисъл като... Как да го кажа, като... Не елф, само че страшен елф. И имаше много зелени, страшни, тъмни очи. Много беше страшно. И когато човека се обърнал, кучето беше зад него и беше много страшно. А сега време, ако това видео ви хареса, просто оставете още в коментите за канала. Вече е време за Габи. Топ 6. Сега. Това куче, което го видях и Християн го описа направо, почти се насрах хора. Но наистина било зад него. Но преди да стане всичко това, като видял кучето от тресе, като се обърнал напред, видял неговият стопанин, който е бил мъж облечен в бяла рокля с кръв, защото той, като загубил кучето си, стана пълен психопат. Започнал да пие и започнал да се прави наистина на леко време. Сега е топ 7. Това успях да запомня. Чао. Чао, за какво казах чао? О, хора, вече е топ 7. Това е най-страшният топ в света. А именно Гробния камък. Гробния камък е една легенда за шишици, която камъкът, в смисъл хора излизат от гробния камък. Елате по-навътре, да ви да разкажа. Значи, вечерта, 12 часа, много късно. Точно ми зарежда. 12 часа. Едни хора изследвали всичко за шишенци и един път отишли на гробния камък. Те не знаели какво е това и просто го разбили. Взимали камъни, колкото много камъни и го удариха по гробния камък. И хора, ще е много страшно. Когато те си тръгнали, зад тях са чували много страшни звуци и стъпки. Звуците били като на тигър, но имаше и като на дете. Като тигър, най-така това е. Ау! Да. А пък детето, най-така плаче. Да. Това се чу зад тези хора. Много е страшно и да. Когато те се обърнали, видяли стъпки, които са били зад тях и когато се обърнали, вече беха ги починали. Да. Вече време за топ 7. Така че време Габи да разказва. Добре дошли. Добре дошли. Сега е ред на топ 7. Християн малко се обърка. Сега ще е доста страшно. Също така ще има и тъжна история, с която не искам да се разплачете някои, които имат чувства. Не за хумор, а чувства. Слушайте се. Преди тези хора да починат, както каза Християн, техните родители
бяха разтревожени доста. Братчето на малкото му бебе плачело доста. След това се случило нещо друго. Родителите, вместо да търсят тях, те умряха на първата стъпка, която стъпиха на шишенци. Бебето само, никой изобщо не го виждал. Плачело за винаги и не спирал. Знам, тъжно, аз се чувствах много. Ще е доста страшно и за топ 9, така че се пригответе. Спи. Какво става, хора? Вече е топ 9. Вече е най-страшното. Като знаете, че в шишенци се случат странни неща. Аз с моите родители бяхме стъпнали в шишенци, но беше много мъртво и страшно. В момента, който стъпнахме, имаше следа и кръв по следите. Имаше следа от 32 номер и имаше кръв на следите. Моля, спреш да смеш, защото не знаеш тук. Съжалявам, хора. Да. Не знам кое е смешното, брат, че това е пълно реално. Пресмеш! Опа! И хора, да ви кажа, че когато стъпнах на шишенци, беше много мъртво. Той нямаше едно цвете и всичко имаше смисъл, имаше черна трева. Как да ви го обясня? Тъмно, смисъл, сива трева. Беше много страшно. И когато стъпнахме, викахме, ще си тръгваме, защото направо да бягам там. Там беше мъртво. Това не беше с мама или с батко Слънчо, а беше с баща ми, който се казва Валентин. Тук ще излезне Валентин Дрезки. Да. Много е страшно и тъжно. Но топ 10 вече ще откачите. Ето го е финала. На крайния топ. На всички ужаси. На всички неща. Топ 10. Добре, сега започваме с топ 10. Няма това път тъжно, както го казах, съм сигурен, че никой се не е разплакал, но сега започвам. Дърво. Дърво. Всеки казва дърво. Е, това дърво какво прави в шишенци, като е мъртво? Някой казва или като е живо. Внимавайте, това дърво. С един докос се превръщаш в овладано чудовище. Или ако от другата страна докоснеш, умираш на място. Човек на име Кристиан. Кристиан. Казва се Джордж. Пипнал първата страна, станал овладано чудовище. Следващия човек пипнал следващата страна и умрял на място. Както виждате, ето така, право станал на статуя. И след това статуята сама се счупила. Без никой да я докосне, никой не е стъпвал в това село. Ако някой стъпне там, моля ви, не го правете. Подминете това село, подминете и отидете на вашето село, което сте си добре, няма страшни неща. Май това беше всичко от нас. Да, хора, това беше всичко от нас. Оставете по имущество, абонете за канала и да, а сега чао от нас!